Как се придвижват пингвините често по суша? Плъзгат се по корем. Подскачат на един крак. Подскачат на два крака. Времето тик-така, а жирафчето отговорът ти чака. 3, 2, 1. И браво, виждам, че наистина знаехте верният отговор. А ще се справите ли с следващите два въпроса? Коя е основната храна на повечето пингвини? Водорасли, крил, миди. Ако не знаеш, хвърли се смело като пингвин в ледената вода. 3, 2, 1. Крилът са ръкообразни, приличащи на скаритки. Един пингвин може да изяде до 2 кг крил на ден. А ти колко килограма диня можеш да изядеш за един ден? А последният въпрос не вярвам да затрудни дори и най-новите ми сабскрайбъри. Къде живеят повечето видове пингвини в дивата природа? В Антарктида? В Арктика? В Сибир? Дай лайк, ако знаеш отговора.